Днеска ядох, защото много ми се кара, че нямам, обаче не можах да го направя пред камера, защото все още никой не е готов да види как аз ям. Здравейте, скъпи внучета, как сте? Днес ми хрумна идеята да направя един клип, който доста отдавна искам да направя. Той се казва Тъма и так, Too much information. И доколкото разбрах, те задават 50 въпроса, които трябва да отговориш честно. И просто не знам какво ще излезе от това. Сам пред това искам да ви благодаря, че ми задавахте супер много въпроси за... Но се питат, ще направим първи епизод, ще има и още епизод, защото са ужасно много въпроси, но все пак ви благодаря много, че ги зададохте. И така, първи въпрос от Тъма и так е, с какво си облечен? Облечен съм с това, което аз наричам слагърски свитер, обаче изобщо... Абе, яко е, и надолу съм облечен с... с пижами. Нали знаете онзи awkward момент, когато в BTV новините са облечени с сака и надолу са по някакви къси гащи? Е, при мен е същото. Бил ли си някога влюбен? Да, също и в момента. Имал ли си отвратителна раздяла? Да. Беше една и беше гадна. Колко си висок? Висок съм 1,70 м. Колко тежиш? Ако беше преди 9 месеца, нямаше да ви кажа. Но сега ще ви кажа с голям кеф. Не се претеглих и тежах 65 кг и 900 г. Имаше да татуировки. Не, но много ми се иска да си направя татуировка тук, която ще изобразява Heart rate. Има си история, но сега не смятам да я разказвам. Имаш ли пирсинг? Не точно. Четвърти клас си пробих ухото. Ето тук имам дупка, но тя се запуши, защото в седми клас направиха забрана момчетата да не носят никакви обеци. Дълга история. Имам, мисля, че един клип, в който съм с обеца. Мисля, че благодаря ви, че станахте 100 абоната. Линкче ще има долу към него. OTP. Какво подява ли те OTP? Любим сериал. Любим сериал в момента са Изгубени, The Walking Dead. Ще гледам 100-те и има още много. Също така, Истинска кръв. Любими групи. Любимата ми група е едната е One Direction, другите са 5 Seconds of Summer. И да, нещо, което ти липсва. Липсват ми баща ми, липсва ми брат ми, липсва ми старото ми PSP, липсва ми всичко. Любима песен. Точно в момента съм се заребил по слушането на Skrillex, Diplo и Justin Bieber, Where Are You Now? На колко си години? 19. Коя зодия си? Риби. Или както аз предпочитам да казвам, зодия Шаран. Качествата, които търсиш в човек, за да се вържеш с него. Ако така мога да го кажа, вече не търся. Любим цитат. Преди бях лоша, но сега съм истинско зло. Тире. Мима Петрова, 11 годишна. Любим актьор. Любим... Имам няколко любими актьори. Един от тях е... Норман Ридъс, Тоби Магуайър. И имаше една червенокоса, която много я обичам, обаче и забравих името. Любим цвят, имам няколко любими цвята, синьо, червено и зелено. Actually right now I'm making the Tama i tak and they ask me if I have a girlfriend or what qualities I look in a person. Шумна музика или тиха музика? Предпочитам, когато релаксирам, да пусна тиха музика. Къде отиваш, когато си тъжен? По принцип, когато съм тъжен, нямам много къде да отида, защото вече почти завършвам и трябва да ходя в университета. И просто човек назрява този момент, когато трябва да се откъсне от родителите си. И просто стоя си на едно място. Най-хубаво е, когато си тъжен, да си стоиш сам, въпреки че съм сам в стаята ми. Просто седя... И да. Колко време ти отнема да се изкъпиш? Зависи напълно от размислите на живота, които са ми дошли през деня. Може да ми отнеме 20 минути, може половин час, ама повече не. Аз съм човек с огромни хигиенни навици. Колко време ти отнема да се оправиш сутринта? Както всяка кифа ми отнема доста време, само че тъй като съм мъжка кифа, ми отнема половин час да се оправя. Някога бил ли си се физически? Да, влизал съм в физическа разправя много пъти и изобщо не съжалявам за това. Следващите два въпроса са странни. Turn on, turn off. Включвам си компютъра всяка сутрин. И го изключвам всяка вечер. Причината, поради която се присъедини към YouTube, хаш на колена черта стана влогър. Това е нещо, което винаги съм го чувствал вътрешно, просто съм нямал смелостта, възможността, но един ден просто си казах, fuck it, ще го направя. И ето, че до ден днес не е продължил. Страхове. Страхове имам ужасно много. Имам страхове от рак, имам страхове от това да шофирам, имам страхове от микроби, имам страхове от това, че не е заключена вратата, имам страх от това, че не съм затворил чешмата и ужасно много други страхове. Последното нещо, което те накара да плачеш. Не си спомням точно, мисля, че беше нещо, което много ме разстрои, нещо лошо спомен или нещо подобно. Кога последно каза, че обичаш някого? Всъщност току-що го казах на моята приятелка по телефона, ама не знам дали съм ви го сложил това. Какво означава твоето YouTube име или името на канала? Името на канала ми K-Channel V. K е първата буква от името ми, което е Кирил, а Channel е канал и V е видео, влог,
смислено между двете. Така че сещате се какво означава. Последната книга, която си чел. Последната книга, която четох, беше на Шарлин Харис, Мъртви преди мрак, много беше тъпа. В момента чета Игрите на глада, имам и още стотици книги да чета и много съм се отдал на това в момента и ме е изключително релаксиращо точно преди изпитите. Книгата, която в момента четеш, казах току-що, чета Игрите на глада. Книгата, която в момента четеш. Книгата, която в момента чета, както казах току-що, е Игрите на глада. Последният сериал, предаване, което си гледал. Последното предаване, което гледах, беше нещо, което давах по Тилси, мисля, че беше тайната на моето тяло. Гледах и като филм гледах Изгубени последни. Последният човек, с който си говори. My girlfriend. Връзката между теб и последният човек, с когото си списал. GFNBF. Любима храна. Това би трябвало да е китайски ориз. Ориза като цяло обожавам. Мога да ям цял живот китайски ориз. Място, което искаш да посетиш. Много бих искал да посетя Германия, Лере, Берлин, защото вече съм бил там и е уникално. Хората там са страхотни. И да, това може да се нарече една държава, в която можеш да живееш спокойно. И това там са... Ау. Телефона ми падна. Това там са хора, това имам предвид. Дано да е добре. Последното място, където си бил. В момента в хола ми е последното място. Падаше си понякога. Как да отговоря на този въпрос? Имам чувство, че този клип иска нарочно да ме фани на тясно, да разкрия някаква тайна, обаче то няма никаква тайна. Последен път, когато целуна някого. GF. Последен път, когато някой те убити. Вчера, когато отивах към часа си, някакъв там ми подхвърли бързо се къснеш, обаче аз го подредих, както подобава. Юран, fuck with me. Не, напоследък изобщо не си поплювам и някой направи ли ми някакъв знак за нещо, го нареждам като любимият ти сладък вкус кисес. На какъв инструмент свириш? Точно на никакъв. Имам само една китара, на която дрънкам и това не е музика. Моят инструмент за свирене е устата ми. Това прозвуча двусмислено. Имам предвид, че пея. Любимо бижу? Нямам. Освен слаг нещата, които се закачат навсякъде по хората. Последният спорт, който си практикувал. Лицеви опори и коремни преси, които правя за тонус и за изграждане на тяло. Последна песен, която си пял, мисля, че е на Ed Sheeran, The A-Team. Всъщност правя кавър на тази песен и кавърът е готов. И се чудя дали да го пусна да го чуете. Любим израз за чат. Hey Bunny Pie. Някога използвал ли си го? Кое? Телефона ли? Да. Момента за клипа. И внезапно фотоапарата ми решава, че трябва да спре да снима. Стигнахме до въпрос 49, който гласи последния път, когато си излизал с някого. Вчера се събрахме група с ученици и добри приятели и просто отидохме на едно кафене, седнахме и си живяхме живота. Беше много як. Got some big news there. И последният въпрос е... Кой искаш да отговаря на тези въпроси след това? Това означава кой ще тагнеш и ще тагне няколко човека. Baby Мирелка, Флапа Бум, Стан, Стефи, Дими, Йоана Опинова, TheFactBG, Максимилиан Христов, Тодор Азов. Тагвам Ана Кво, но мисля, че и тя е направила такъв клип. Тагвам DC, Петко Калудов. И да, мисля, че това са хората. Ако ви е харесало това клипче, можете да дадете ръчичка нагоре, да се абонирате за канала ми, да споделите клипа, да напишете някой коментар за мнението, дали ви е харесало, дали ви не. И да, това е от мен, ще се видим другата седмица. Благодаря ви, чао!